Това е тайната, която кара зелените очи да изглеждат толкова магнетично, че да не може да откъснете поглед от тях. Но първо харесайте видеото и ме последвайте и вижте как ще преобразим тази красавица. Но как да използвате розово-лилавата гама, така че да не изглеждате пребити или повалени от ужасен грип. Освен лилавото ще добавим и черно във вътрешната част на очите за още по-голяма дълбочина. В средата на горния подвижен клепач ще добавя светла сянка, която е с брокатени частици, която визуално ще привлича погледите към себе си. Ще нарисувам очна линия, която ще опуша отново в розово-лилавата гама, за да повдигна оптически погледа и да направя тази илюзия. А сега е време да видите и крайния резултат. А как да създавате такъв коригиращ грим за вашите клиенти ще научите на професионалния ни курс за гримьори, който започва на 17 март. Пиши ми още сега. Напишете ми в коментарите дали ви харесва крайния резултат. Este o este, échale saliva, se fue.